Виждам, че става много трудно. Аз даже вече не знам какво да пробвам, какво да измислям нещо ново. Обаче се стяга от ден на ден. И те даже някой ми вика, че има и то с моя приятел, вика, аз след 3 години, вика, като ми стече шофьорската книжка и аз оставам като тебе, вика, защото ако не ми я подновят, не знам какво ще... Никой няма да поднови. Не подновяват без документи. Да. Отказали на някой да им подновяват книжките и... Не на някой, на всички. На всичките ли? Които не могат да осъвят статута си, тук е, нали, зелена карта, работна карта, каквото и да има, да е валидна. Аз така ми дойде тук септември месец. Миналата година до оня ден чакахме за зелена карта. Ем дойде с физическа виза, с всичко. Да. Разбираше. Чак оня ден и дойде зелената карта. Една година е няколко месеца след това. Така че много бавно, много процедурата е много тромава и да, не знам, да. Аз постоянно съм по пътчета. Чак до нова година се предаде. Еми, не знам. Аз се свързах тук с, не ти викам, с едни адвокати, ама те ми викат единственото ти спасение е женитбата. Ама то викам, за да се стигна до брак, викам, аз трябва да работя, викам, как да да направя това брак. Трябва да имаш прави. Жените с прави не става. Да, да, да. И женитбата няма да стане при тебе, защото ти си извън статут. Да, да. И това няма ти помогне. Излязал се. Ако беше направил женитбата по време на визата, като си... Другите. Никой не ти дава лакъл да удължиш визата си. Разбираш ли? Да, да, да. Защото Стахаме идваше тук, 4 години дойде на студентска бригада, но като изтече бригада, нали, още 2 месеца удължавахме. Визата стоеше още 2 месеца и тогава се прибираше. Никога не е излязло от легалното статут. Да. Статут никога не е загубил. И женито, ако направиш след статут, пак не става. Аз поне съм минал през тия пътища. Да. Ами, няма. Хубаво, момче, не знам аз. Аз мисля за тебе как мога ще помогнем, а май няма начин. Въобще няма начин. Еми, аз до този извод стигам, защото нямам... Днеска, нали ти към върнаха, ама направо ме върнаха. Аз ходих на интервюто, с трима менеджера разговарях. Те не ме питаха за документите, обаче днеска трябваше да ми бъде такъв ден за тренинг. И, да. И днеска, когато отивах, вече менеджера ми вика, дай документите. И видяха, че паспорта ми, визата са ми изтекли. И направиха и проверка, защото аз им викам, кандидатствам съм за нова виза, нали, чакам отговор от имиграционните. И те тогава направиха проверките в тая система. Да. Даже ми пратиха тук имейл, нали, как да, какви документи да им изпратя. И те като направиха проверките и ми викат, ами то не фигурираш никъде, какви документи си подал. И то не става, не мога да ги излъжа даже. Ама скажа, не става тук, като тъй те носят много големи глоби после на тях, разглеждаш ли? Да, да. Много са високи глобите за тях. И аз сложи, тази държава не прощава глоба, имаш ли, не плащаш ли срок, запечатват ти магазина, целият ти бизнес отива на чудо. Да, да, да. А главите са солидни. Те за това неща да са... Няма. Аз... Няма, не е както преди, момче. Да. Ти нямаш ли социал, нямаш ли книжка в тази държава и в това големия град Чикаго нищо не може да направи. Да, да. Хората отиваха в такива райони, където се търсят много работници и договор с това се включваше. С фирми, разбираш ли? Да. Някои гледаха кози в Норд Дакота и такива има, които са. Да. Но по ферми работиха. Да, да. Там където им трябва работници, те не могат да намерят. Но не знам каква е процедурата, дали след като си извън статут, че могат да са такова.
Трудността, аз вече изгубих всякаква надежда. Аз си мислех, че е трудно, ама то много, то няма законов начин как да. Няма. Никакви възможности нямам, които да Няма. се възползвам. Отивай в Англия, би си парите, там по-лесно може да правиш, понеже статутът ти е еднакъв с всички други. От европейската си област. Там поне пицари, мицари има работа. Отгоре много момчета работят по пицари там в Англия. Да. Аз знам, Англия ти е най-това за най-бързо избиране на парите. Еми да. Ами в крайен случай ще е такова. Билета ми сега е за 27-ми. И аз се викам, ай, ако излезе някаква За работа къде? За къде? за България. И все си Няма да жеш. Няма да жеш. Никъде няма да жеш. да. Казвам ти, че нещата не са такива, както бяха преди. Е, това е главният проблем. Тото с моят приятел е дошъл преди 12 години. Викам, аз при като дойдох, вика, Е, много по-лесно взех, вика, шофьорска книжка, вика. Той във няма Флорида е проблем. бил. И... Имаше проблеми преди. Аз казвам, аз дойдох през 2000 година. Първо си взех сошала, после си взех шофьорската книжка. За един месец бях готов с всичкото. Да. Нали, без право на работа беше сошала, но си взех сошала. Да. Книжка си му вадеше, айди си вадеше. Тия неща, като ги имаш, кола като ти купиш, вече ще тръгнат нещата, но ти не си мобилен, не си гъвкав, не си. Ако имаш кола, е тем стъклач, ходиш да чистиш по саварзите. Да. Пак ще намериш. Без кола не може да се предвиди. Става работа тази държава без кола. Много е Тем трудно. държавата, специално в Чикаго, понеже голям мегаполис и не става. Да. Пак Не ми... си по-малък град, не знам, може и да стане, но Ами там, аз в Пенсакола бях, там се придвижвах с велосипед. да. Но там е че сезонна работа, зимата няма нищо там. И аз зато и дойдох тук, викам в Чикаго, поне по-голям град, че има повече възможности, ама те пък са свързани с транспорта. То нямаш ли кола, нищо не мога да направя тук. Те... Нали така, аз говорих с едно момче, Бояджия, там в българските вестници му имаше номера на него. Търси Бояджия. Тя, аз не знам кой край, къде живееш ти в Чикаго? В Окбрук терас. Ох, Бог, Северс. Да. О! На някъде час и половина, два от даунтаун и от българския квартал съм около 3 часа с автобус. О, много се надалече. А... Но той е в Чикаго. Ако е в Чикаго, кара, мога да го взема, а там лов в Девен, в лов в Кишина, 83-ти път долу. Да. Там няма ходи, никой да се взема. Няма и то тук, няма и след 8-9 часа няма никакви автобуси вече. В... Не. Много страни, много страни. Да. Ами, не знам. Да. Добре. Чао, всичко хубаво. Чао, чао и на те хубав ден ти желая. Ай, чао.